Здравейте хора! Така, реших, понеже това е, може би, първото видео, което пускам публично в такъв популярен сайт, да отворя темата за кифлите и за така наречените известни хора в Facebook. Значи, първо ще започна с пример. Ще сбудема дразни. Готово. Първо ще започна с пример. Значи, да си сложа основния до бежите. Да си нарисуваш веждите и да сложиш толкова много спирала, че да изглежда, че едно си убил спагета на вилица. Така. И да. И да се разходиш по улицата с устни, които приличат на маймунски задник. Като ние с маймуни с големите задници, с червените. Нещо такова. Или пък да писат в AskFM, какво за те да са харесванията. Нищо особено, не ме вълнуват. Съответно, да ти пишат на лоста във Facebook. Може да ми харесаш снимката, благодаря предварително. Да. Защото са много странно с такива хора. И да, и понеже не знам какво друго да кажа, може би следващия път, съжалявам за прекрасния вид на косата ми, на лъста. Видеото ще е много по-дълго. Да, понеже сега не знам какво да кажа, ще изразя някаква простотия. Нищо в момента изразих много простотии, както и да е. Така, да, добре. Адиос, амигос, добре. Следващия път се надявам да, всъщност, да. Забравя да допълня. За да се известен във Facebook, многото изкуство е да снимаш гол, да снимаш гъза, да снимаш тист. Хина да става. Да снимаш гъза, да я кача в Facebook и вече съм помогна. Съм известна, да. Не знам, това е някаква пълна простотия, не знам кой е измислил и кой първо се е снимал гол. Обаче е пълна простотия. Да. Тъпото е, че още много хора се снимат така. И не сега. Да. Мисъл, телесите част не са създадени да ги виждат всички, а си ги виждаш само ти. Май. Да, така е. Де да знам. Сега съм говорила глупости, че няма да ме тъкча. Добре, следващия път може да е по-дълго видеото. Да е по-интересно. Но понеже това е първото видео и знам какво да кажа. Чао.